Здравейте! Днес ще си поговорим малко за осветление. Знаете, че за да имаме качествено видео изображение, е необходимо да имаме и добра светлина, защото видеото, както и фотографията се нуждае от светлина. А какво по-хубаво е да имаме и контролирана светлина. Преди година, може би, време, поговорих за панелите на Nanguang Combo 100, показах техните възможности, това как може да се използват в студиото. Споменах, че не е проблем да ги пренасям и дори с градския транспорт, защото са относително компактни, бих казал, докато не попаднах на Новите лукс панели на NANGUAN, конкретно на новият панел Lux43H. Същност това е наследство на предишният модел, който е Pad 43 Каква е разликата между двата панела? Естествено, очаква се в новата версия да имаме и подобрения, но какви ще разберем след мъничко. Като за начало, лекичко ще ги обърна към вас. Надявам се да не заслепява много камерата. Както виждате, те светят с различна светлина. Т.е. тук сме с топла светлина, а тук сме с нормална бяла светлина. Същност това няма никакво значение, защото ние можем само да видя къде са настройките. Така, ние можем да променяме цветната температура. Диапазонът, в който може да променяме цветната температура, защото панелите са изградени с биколор лед, диоди, та диапазонът, в който може да променяме цветната температура е между 3200 К, както е в момента, до 5600 келвина. Тоест .е. от изкуствено осветление, класическо изкуствено осветление, до класическа дневна светлина. Ето тук да покажа, че го можем и същото. Така. От бяла светлина до жълта, нека така да го наречем, лъишки. Каква е разликата на първо четене, което се вижда между двата панела? Не съм точно много сигурен дали се вижда много добре. Лекичко ще ги намаля. И тук леко ще намаля. Не съм им свикнал на копчетата. Така, а, тук се вижда структурата на панелите, на диодите, докато тук, понеже новият панел е с а, едно специфично хубаво матово покритие, почти не се забелязва структурата. Освен това, матовото покритие благоприятства за това да щади очите на хората, които осветяват. Все пак тези панели са за портретна фотография или пък за малка рекламна фотография, макар че на предметите много-много не им пока с каква светлина ще ги осветявате, те, те няма да примигнат, но ако снимате бебета, да речеме, защото тези панелчета са много подходящи и за бебешка фотография, да ако снимате бебета, не е много хубаво да им дразните очичките. Та да, новият uh, LuxPad 43H е с uh, хубаво матово покритие, което дава още по-мека и разсеяна светлина. Докато предишният модел е малко по-остро и с гланцово покритие. Другото, което е рамката, макар че те са изключително тънки, около 22 мм някъде, та рамката на новият модел е малко по-дебела, с цел а, да е по-здрав самият панел. по устойчив на изпускане, на дрене, не че ви препоръчвам да го правите. Така, а, казахме за осветление, за това, за това. Другата новост, която е при двата панела. Новият панел е два пъти по-мощен, сравнено с стария. Два пъти по-мощен означава, че е, използвах е, светломер, използвах е, рулетка и установих следното на 1 метър. А, при Осветяване с, с, с дневна светлина, този панел дава около 1000 лукса светлина, докато този дава около 500. Ако го префразираме на фотоезик или на видеоезик, при 200 ISO на 1.50, този панел ще ви даде 4 диафрагма на 1 метър, този панел ще ви даде около 2,8. Забелязах следното, че когато снимате в. А, Вариант в който сте на топло осветление, т.е. на 3200 К, когато сте на максимално точно на 3200 К, светлиният поток спада с около една трета. Т.е. трябва да го имате предвид, че на 3200 К снима с една идея по-слабо сравнено с потока, който е при 5600 К. Едно от големите предимства, я да намаля малко тук, така да намаля. така. Едно от големите предимства, както виждате, ето завъртам. Едно от големите предимства е, че на панелите могат да се поставят батерии, което ги прави абсолютно автономни. Ето тук имаме батерия, ето тук нямаме батерия. Панелите по принцип идват с зарядно за... Не с зарядно, ами с тук изправител на, на ток мисля, че 15-16 В може да се включи и v батерия, ако имате под ръка, но ако нямате под ръка v батерия, то може да сложите а, тип Sony батериите, две на брой задължително трябва да сложите и в зависимост от това с какъв капацитет са, т.е. размера на батерията, колкото по-дебели, толкова по-дълго време. Ще светят, разбира се. Може да направите, тук има тест, с който показва колко е пълна батерията. Не е задължително да са оригинални Sony батерии, знаете, те са скъпи, може да използвате някои от альтернативните производители на батерии и с тази цел да си направите едно бюджетно осветление. Та, когато сте в студиото или пък на място, където има ток, използвате си на ток, където сте на място, където няма ток, разбира се, може да използвате батерии. А може да използвате батерии винаги, за да не се умотавате в кабели и просто да ви е лесно преносимо. Винаги вместо стативчета съм сложил тук ни хубави малки стативи, но вместо стативчета може да ги държите за стативния държач а тук, да си имате някакъв асистент и той много бързо и, да може да реагира и да ви нагласи осветлението спрямо обекта, който снимате, като един подвижен асистент. Така. Както казах, най-хубавото на този тип осветление е неговата преносимост в новият модел, какво имаме повече? Той е два пъти по-мощен, два пъти, не два пъти ами с много по-добро разпределено на светлината, много по-меко и много по-здрав и дорако устойчив, нека да го наречем. Така че, независимо дали ще сте на място, където имате захранване или на място, където нямате захранване, може да се възползвате от новите LuxPad 43H, за да осветите това, което снимате и съответно да получите по-добро видео или пък фото.